Първият ни събеседник тази сутрин е Яни Драгов, изпълнителен директор на Smart Organic. Добро утро и ви благодаря, че приехте поканата ни. Добро утро. Господин Драгов, ще говорим след малко за разрастването на компанията. Първо обаче искам да ви насоча към водещата тема, международна, напрежението между Русия и Запада. То нараства заради Украйна в последните дни като компания, която изнася продуктите си в над 60 страни по целия свят и която внася много суровини от различни континенти. Усещате ли вече някакви негативни ефекти от тази ситуация? Усещате ли допълнително забавяне на доставките и износа ви? Не, на този етап няма някакво влияние. Надявам се лидерите на великите сили да проявят разум и да не се стигне до някаква ескалация на конфликт. А имате ли план Б? Подготвяте ли се за ситуация, например, на нарушени транспортни коридори, забавяния в доставките? Увеличавате ли складовите си наличности? Ние като цяло поддържаме по-високи наличности, откакто започна пандемията, така че най-повече от това, да, по-скоро не. В случай на сблъсък между Запада и Русия, Украйна ще се превърне във фронтова линия и там правенето на бизнес ще стане много трудно. Вашите биохрани сега достигат ли до търговската мрежа на Украйна? Да, там работим с една много хубав клиент. Имаме тя една верига магазини, Силпофуд, и те имат доста така луксозни магазини. Бих казал нещо фантастико в Украйна. Така че да, ще е жалко, ако се случи. Но да, то по-жалко ще бъде за държавата, за хората там. Това ще за нашия малък проблем. Имате ли обратна връзка от вашия партньор в Украйна? Каква е ситуацията? Не сме се комуникирали сега. Аз лично не говоря, не съм техен акаунт менеджер. Моите колеги го правят това. Да, не съм много информация за това. А ако Русия предприеме действия срещу Украйна, вероятно ще се стигне и до изключително сериозни мерки на Запада срещу Москва и до реципрочни мерки от страна на Русия. Оценявате ли риска временно да бъде затворен и руския пазар? Там изнасяте ли? Русия, там няма почти никакъв бизнес на този етап. И без това там е супер сложно. Рестрикции. Сега има големи рестрикции за внос на храни от България, така че да, няма да е проблем това. Преди дни стана ясно, че Smart Organic придобива 100% от дяловете на Amigos International Trade, дистрибутор на биохрани в Нидерландия и Белгия. Разкажете повече за дружеството, което придобивате. Какви са силните му страни? Amigos International, това е една много малка компания. Това, което е ценното в нея, е самия бранд Red Ape и това, че компанията има добри отношения с доставчици на тази аренга, памова захар от Индонезия. Това е един уникален продукт, който хем е полезен за хората, хем има много добро влияние реално върху климата. Знаем, това днешно време е голяма тема, особено на Западна Европа това е много голяма тема. Добиването на тази захар, тя се добива директно от дъждовните гори, от джунглите в Индонезия, което позволява на фермерите, вместо да унищожават тези джунгли, директно да си имат поминък от самите джунгли. И така те ги защитават и да, въобще е win-win ситуация за всички. Какви са характеристиките на тази аренга захар? Четох, че била подходяща за диабетици. В умерени количества, да, но все пак е захар. Това, което е хубавото при нея, че тя има нисък гликемичен индекс, т.е. по-бавно се усвоява от организма. Също така много богата на минерали. Има най-лични минерали в нея. Калий, калци, магнези, желязо, манган, да, почти всичко. Какъв е потенциалът за развитие и за продажби на аренга захар в Европа? Имате ли някакви данни на колко възлиза този пазар към момента? В момента пазар е много малък, но ние гледаме колко се продава в момента кокосова захар, което е един много така пряк аналог. Тя се добива по същия начин, само че от кокосови палми. Кокосовите палми, минус 7, че те са монокултури, т.е. това, което се случва в Индонезия, фермерите там обезлесяват джунглите и сеят тази монокултура, тези кокосови палми в редички. Това е минуса от към екологична гледна точка. Така че ние се надяваме чрез тази захар да дадем решение на този проблем. Иначе пазар на кокосова захар е огромен. Там са, да, сигурно над 100 милиона евро. Сигурно. Така че това е нещо съвсем ново за Европа. Като продукт, ние имаме много партньори в Германия, в Западна Европа, където темата за климата е много голяма.
там хората, бих казал, вече са на някакво ниво материална задоволеност и вече гледат как могат да допринесат, да бъдат полезни, за да бъдат в помощ на местните общности в тези страни от така наречения трети свят или, да кажем, развиващи се държави. 100 милиона евро годишно е пазара на кокосова захар в Европа, така ли? Това просто го казах сега. Мисля, че е над тази сума. И вие искате и се целите в това аренга захарта да измести кокосовата захар. Или част от нея. Или предвид, част, предвид, поне, да, предвид да. Това, което обяснихте. Да. Какво се случва с... Може и да бъркам за тази цифра. Просто пазар е много голям за кокосова захар. Защото дори големите вериги като на дискаунтерите имат собствена марка кокосова захар, която означава, че пазар не е много голям. Какво се случва с преговорите за придобиване на германска компания, за което съобщихте през септември миналата година? Продължаваме преговорите. Имаше някои осложнения при компанията, имаше някои негативно развитие края на миналата година, което малко ни... Така, светна ни червена лампичка, все пак е голяма сделка и, както се казваме, един изстрел трябва да бъде в целта. Не искаме да направим сделка, която после да се окаже, че е била да стане неуспешно интегриране с нашата компания. Затова малко подходим малко предпазливо, продължаваме да водим преговорите. Същевременно гледаме и други компании в бранша. Ще ви държим информирани. И, нали, вас и цялата инвестиционна общност за това как се развиват преговорите. Да, съобщихте официално миналата седмица, че водите, т.е. в начален етап на преговори сте и с друга немска компания, която е стратегически по-атрактивна. Какво означава това? Означава, че ще има много по-големи синергии с нея. Компанията има много силен онлайн бизнес, което на наше ни е много полезно. Ние ти първо развиваме нашия онлайн канал за директна продажба към крайен потребител. Тази компания е много силна в това отношение и мисля, че ще има много повече синергии, ако успеем да се договорим с нея. Но тази компания е доста по-голяма, отколкото е другата компания и същевременно ще ни трябва допълнително финансиране, което е малко под въпрос, но продължаваме да водим преговори и в тази насока. Откъде ще намерите средства за придобиване на евентуално двете германски компании? Със сигурност няма да бъде изцяло дългово, тъй като това ще бъде много голям дълг, ще бъде много голяма тежест върху компанията. Частично дълг е възможно, това си е така иначе договорено с нашата обслужваща банка. Но по-голямата част трябва да бъде дялово финансиране. Ние сме вече на борсата, сигурно ще мине през борсата такава сделка, но търсим и частни фондове, частни инвеститори. Има съобщение обаче от няколко седмици, че фондовете за рисков капитал са станали много по-предпазливи заради ситуацията на капиталовите пазари, очакванията на ФЕД за повишаване на лихвите и ограничаване на програмите за ликвидност. Усещате ли го вече това? Усещате ли промяна на ситуацията? Ние не сме имали финансиране от фондове в момента, така че не сме водили някакви преговори за задълбочени. Това е добре. До сега имаше страшно се инвестираше в компании, които те първа стартират на много големи суми, на много големи оценки. Това съм го чул и от мои колеги. Оценките бяха наистина много високи. Сега, ако те са малко по-предпазливи, нашата компания мисля, че е атрактивна в това отношение, че вече е сравнително стабилна. Ние сме на печалба, така че това би било една по-малко рискова инвестиция. Отчетохте за четвъртото тримесечие изключително голям ръст на продажбите през платформата, през германския Амазон. Кога започнахте да продавате там? Амазон работиме от доста години, между другото. Може би от 5 години продаваме в Амазон като вендор, т.е. като доставчик. Но просто не е било някакъв фокус. Последната година положихме допълнителни усилия, тъй като
Amazon е платформа и ти имаш възможност чрез нея да продаваш активно, т.е. да рекламираш и да пушваш повече твоите продажби или по-скоро пасивно. До сега не е било повече пасивно, сега вече наистина полагаме усилия в тази посока и вече се виждат самите резултати. Тази година очаквам да направим с между 1,5 милиона и 2 милиона лева оборот там. Общо за Амазон или само за германския Амазон? Ние в момента продаваме основно германския Амазон. Те първо стартираме другите Амазони в момента, в другите държави в Европа. В момента говоря по-скоро за германския Амазон, но така иначе от другите държави ще е нещо така сравнително малко тази година, тъй като те първо сега в момента ги стартираме. То отнема време да се разработи. Не става от първия ден. Така че да. То ще е горе също дали общо или само германски. Какви са плюсовете и минусите на използването на този канал Амазон? Бихте ли разказали? Амазон е канал, който в днешно време според мен не може да се пренебрегне. Той дава такава услуга, такова удобство за потребителя. Доставка на другия ден, безплатно, за каквото си поръчаш. Надежност. Така че има плюсове да работиш с такъв партньор. Нашия онлайн магазин не може да предостане такава услуга. Аз мисля, че малко компании в Европа могат да предоставят такава бърза услуга, като доставка, надежност, всичко това. Така че ние можем без да инвестираме в тази логистика, която сме инвестирали, да се възползваме от това и да предложим нашите продукти онлайн нашите клиенти за такъв добър сервис. Минусите са, че си отнема, коства си усилия, тъй като Амазон е много атрактивна платформа и всеки се възползва от това. Така че да, коства си усилия, средства се инвестират за реклама. Не е лесно, сигурно. А отнема ли ви от маржа на печалба продажбата през Амазон? В момента продаваме на по-нисък марж, реално сумарно, като калкулираме всички наши разходи, които имаме по платформата, плюс рекламата, но постепенно забелязваме как рекламата вече можем постепенно да намаляме, т.е. постепенно си подобряваме и маржа там. Така че аз очаквам, че в един момент ще бъде нормален марж, какъвто имаме на всички други места. Имаше съобщения в последните години от производители, така коментари от тяхна страна, че Амазон диктува правилата при договаряне на условията за използване на тяхната платформа. Вие с какви впечатления сте? Така е, да. Това е проблем. С тях трудно се комуникира. Принципно там нямаш, и при ние си още нямаме човек, с който да комуникираме. Всичко се през ни тикети и през ни, да. През тази платформа в това отношение не е супер, но пък не бих казал, че те диктуват условията. Имахме едно споразумение с тях за една допълнителна такса за реклама, която ние казахме, искаме да прекратим и тя беше прекратена. Така че има комуникация, но просто не е типичната комуникация, която имаш с друг клиент, който можеш, имаш човек, с който си говориш. Тук е малко по-различно. Това може би е бъдещето. Не знам, те може имат адски много доставчици и това е начинът, по който могат да го регулират. Предполагам, че като стане още по-големи вече, може би ще има собствен акаунт менеджер. Предполагам, не знам. Българската стартъп асоциация BESCO се обяви тези дни против увеличаването на максималния осигурителен доход от 3000 на 3400 лева, което е планирано от новите управляващи от 1 април. Вие имате ли мнение? Аз мисля, че това е хубава стъпка. Винаги съм се очудвал как може България, не стига, че имаме flat tax rate, т.е. еднаква данъчна ставка, не от към данък доход, а между отгоре по-големите доходи не плащат осигуровка. Мисля, че това абсолютно нечестно е, не е справедливо. Така че ще стъпвате в правилната посока. Това, че тях не ми харесва, ги разбирам. Ще ми струват повече пари, но нека бъдем обективни, да не мислим само да не гледаме само в своя двор, да видим реално какво става в страната. И хората с по-ниски доходи реално ще има повече приходи в социалната система, която се разпределя после на всички останали. Така че мисля, че е правилно. И на финала, какво включва инвестиционната ви програма за тази година? Тук трябва да имаме повече време за това. Но като цяло да се довършваме сградата, която в момента строим в нашия парцел в Княжево. Тя вече
така дигната вече основната конструкция, продължаваме да я строим. После имаме да оборудваме още на производство за нови продукти. Не искам да казвам всичко, което ще правим като продукти, но ще пускаме съвсем нови производствени линии в различни продукти. Пак в нашата категория снакинг, но по-различни продукти от това, което правим в момента. А относно експанзията ви на пазари, където до сега не сте присъствали или имате сравнително малко присъствие, какво планирате? Кои пазари? Външни. Да, в момента фокуса ни е много голяма степен Германия да си продължиме там пазара, макар че това не е най-голям пазар, има още много голям потенциал за растеж. Също така в Бенелюкс сега с придобиването искаме да навлезем в този пазар много по-дълбоко. Пазари като Франция, където все още не е, да кажем, слаб пазар или UK, те няма да не бъдат фокус и тази година. Просто правим го поетапно. Фокуса ни тази година ще бъде Германия и Бенелюкс. Какво се случва с проекта ви за изкуствено месо? Продължаваме да го правим. Тоест, съществува вече наши артикули на пазара. Все още пазар е много малък в България. Ти първо образуваме потребителите тази посока. Искаме просто да бъдем рано на пазара, да сме там, когато пазара вече озрее, стане по-голям, ние вече да имаме някакво изградено име. Бранд. Каква е обратната връзка от клиентите? Какви коментари получавате? Коментарите са уникални. Хората, особено нали, хората, които за първи път правят нещо такова, те са, нали, са много скептични, хора, особено които ми са ядни, които са основната целева група на този продукт. Нали, аз ям моите кюфтенца, не ме занимава с това. Но аз съм подарял на мой приятел, той каза, че са уникални, няма никаква разлика между това, което той консумира, и каза, че с удоволствие би си ги купувал, защото знае здравословните ползи, които или здравословните минусите, които има месото и които ги няма алтернативното вегетарианско месо. Благодаря ви много за това участие и успех. Яни Драгов, изпълнителен директор на компанията Smart Organic.